Зарко, кога ще има нов епизод на Зарко готви? Зарко, любимите ми серии са Зарко готви, искам нов епизод. Е, днес ще готвим. Официално слагам началото на коледното настроение. Ако нямате коледно настроение, нямате работа в този канал. В смисъл, има два празника в годината, за които на мен ми пука глава. Единият от тях е рождения ми ден и втория е Коледа. Погледнато реално на мен даже не ми пука толкова много за рождения ми ден, отколкото за Коледа. Така че виждате ли колко съм щастлив? Както знаем, едно от най-важните неща, които по време на декември месец се извършват, купуването на подаръци, карането на ски и готвенето. Първото нещо, което съм избрал да сготвим днес, е именно тази елха от TikTok. Както винаги, ние нямаме никакви инструкции или какви неща трябва да използваме за да направата за това изделие, но най-важното е, че ние имаме настроение. Най-забавното на всички тия неща е, че всъщност аз наистина трябва да гадая и да ви науча на това как да го направите, защото наистина никой не го е описал. Така, значи, смесваме захарта. По принцип, от моя невероятен опит на готварството, аз знам... това ще му падна батерия. Маняче, аз един път ще използвам... Спокойно, всичко. Всичко както винаги съм планирал. Няма да се притеснявате, всичко върви по план. Има пълна батерия вече. От моят професионален опит... Е хубаво. Още нещо се объркане. Как успях да го отворя от две страни, от тук и от тук, ама не е по средата? Горе-долу около 100 грама. 60 грама захар. Ще сложим канелата, както... Това колко грама е? 10 грама. И слагаме 5 грама. Колко съм изтървал на земята. Винаги държим чисто. Разбъркваме го. Следващата стъпка е... Ма гледайте какво се унализам, да човек. Ще постелим... Тук това тесто, което е бутер тесто. И ще осъзнаем, че аз съм взел недостатъчно. Вече имаме две части. Слагаме не това. Взимаме си масло от краварката в левия ъгъл. Знаете ли кое е най-тъпото в момента? Не само, че не знам колко грама да сложа, обаче знаем, че на око всичко е перфектно. Следващата стъпка е да... Следващата стъпка е да нанесем... Хора, аз умирам за канелени неща. Каква хубава дръскотина. Тази е още по-хубава. Правим така, после по-малко, после още по-малко и после най-малко. Пуснах печката на 200 градуса. Но трябва да е на 180. Вече направих всичките коледни елхички, аз не знам какво са. Но да, смятам да ги сложа за около 15-20 минути. И просто се надявам да се получат. 20 минути по-късно вече са готови. Според мен се получиха страхотно. Моля, игнорирайте как съм балансирал топлата тава. Върху куба. Това според мен ще е много вкусно. Хора, мега лесното и мега вкусното. Майко мила! Единственото нещо, което бих подобрил е да сложа малко повече от сместа. Защото за мен не е достатъчно толкова малко канела и захар. Следващата рецепта всъщност не е от TikTok, а е българска рецепта от мой колега, не ютубър, а готвач. Защото, нали знаете, аз съм завършил университета по готварство и ние си имаме приказка така за всички други мои колеги. Да, нека видим моя колега днес. Здравейте, приятели! Добре дошли в коледната работилница на Приказна кухня. Днешното видео ще ви покажа как да си направите много бързи и лесни и вкусни напукани меденки. Let's go! Е, това искам аз. Някой да започне по този начин да ми даде малко енергия, защото вече се изморих да готвя и да нося целия BG YouTube на гърба ми. Ти си приготвя останалите съставки.
А именно, в една по-голяма купа ще щупя едно яйце. И аз ще щупя едно яйце, Ани. Изчакай ме, идвам веднага. Ето ми е купата, Ани. Към яйцето ще прибавя 100 мл олио. Готово. 100 грама захар. Това не е готово. Какво означава 100 грама захар? Ами означава нездравословно. Точно 100 грама плюс 6. И ще разбъркам с помощта на бъркалка. И аз ще разбъркам. Ама ти си много бърза, чакай малко. Добавям си вече по-втечнения мед. Ама колко? Май... Да бе, какво му е? Какво му е на меда? Меда е полезен. Както казах, тук съм си приготвила 320 грама брашно. И аз съм си приготвил 300 грама брашно тук. Колко съм послушен. Една чайна лъжичка канела. Готово. Половин чайна лъжичка джинджифил. Джинджифил няма. Една чайна лъжичка бак пулвер. Готово. Едно пакетче ванилова захар. Аз нямам ванилова захар, но имам ванилов екстракт, което е... по никакъв начин не искам да засегна Ани, но това е по-професионалното все пак. На това са ми учили в университета по готварство. Отново разбъркваме течните съставки. И с дървена бъркалка бавно и внимателно започваме да разбъркваме. Значи аз нямам нито дървена бъркалка, нито бавно и внимателно мога да разбърквам. Вече имате готово тесто за най-вкусните меденки. Добре, да е едни от най-вкусните меденки. Искам да отидете в канала на Ани и да напишете, че това са най-вкусните меденки, окей? И ще го оставя в хладилника, горе-долу за един час, да престои, да може да... Защо всеки път трябва да престоява един... Не, престоява един час. В хладилника, то вече престоя един час там. Пуснах си фурната да ми загрява на 180 градуса, като ще пека на горен и долен вентилатор на средно ниво за около 12-15 минутки, може и до 18. Много зависи от това колко големи ще правите. Големи! Аз ще използвам ето тази мерителна лъжичка, така че да може наистина горе-долу да ми бъдат с еднакъв размер. Това, което правим е просто с ръб. И аз имам така. Ще използвам лъжицата от протеина ми. Между другото, за тези от вас, които не знаят, Jim Beam са спонсорите на това видео, така че ако искате здравословни неща като протеини, креатин, азотни бустери или протеинова храна, използвате код RIFE5, ще получите 5% отстъпка. Какво по-яко от това да подариш нещо здравословно? Това е моят протеин с ванилия, всъщност е ванилов айскрим, т.е. ванилов сладолед. Един от любимите ми. Гледам всеки месец да сменям протеина. Моите любими са солен карамел, ванилов сладолед, шоколадовия не може да сбъркаме с него и също така бисквитки с крем. Както виждате, тя е доста стегнала, нелепне, много лесно се работи вече с нея. Да, наистина нелепне. С помощта на лъжицата оформям едно топче, малко по-голямо от орех. Тук имам купичка с пудра захар. И аз имам купичка с пудра захар. Го овалвам в пудрата захар. Уау! С първата тава вече меденки съм готова, наредила съм ги, напудрила съм ги добре и ги слагам да се пъкат, както казах, средно за около 15 минути, докато се разпукат апетитно и цялата къща залухае на меденки. Ами ще се видим след 15 минути. Готови са вече. Искам да ви кажа, че наистина се напукаха. Аз бях много притеснен за това как наистина те се напукат, не знаех, че това е процеса. Също така баба ми правеше точно такива корабийки и се надявам и тази зима да ми направи корабийки баба. И дядо, защото знам, че дядо ти пуска моите видеа. Мирише на сладко. Едно ме притеснява, че не съм сложил достатъчно захар. Супер! Топ корабийки. Искам само да видите как дори отвътре се е изпекло. Имаме тънка куричка, отгоре до долу. Отгоре имаме захар. Това са най-вкусните корабии, които съм ял. Бабо, имаш конкуренция вече. Направете ми. Така, следващата рецепта наистина смятам, че ще бъде доста лесна за всички вас. Защото е палачинки. Обаче палачинките, всъщност, няма да са просто ни палачинки. Ами ще са именно това видео. Както винаги, директно почваме от правенето на палачинки. Нямаме никакви обяснения, но това е в стила на TikTok.
Но смятам, че ние ще може да направим именно тази рецепта. Моята рецепта за палачинки. 90 грама брашно, 5 грама бакпулвер, щипка сол, 4 вилици пудра захар или за нормалните хора 2 супени лъжици пудра захар, 1 яйце, 150 мл прясно мляко, 50 грама разтопено масло и зелената боя, не знам колко трябва да е, но колкото мислите, че трябва да е. И буквално за 3 друсания стана зелено. Защо го направих в шейкър? Ами защото кухнята е някакво чудо и нямам нито една свободна купа или каквото и да било. Затова вижте колко лесно става. Мисля, че всяка една палачинка трябва да е все по-малко, т.е. ако започнете с такава, трябва да стигнете до такава. Така че смятам да ги направя палачинките, да ги сглобя. Според мен се получиха. Аз ако бях на мястото на някой, който може да получи тази малка палачинкова елха, ще да съм много щастлив. Пред мен, ако имате гадже или дори на родителите ви, ако ви се правят палачинко, може да го направите, според мен ще се получи доста добре. А тия бомбони стават. О, не! Да, пудра захар. Добре, 2 вилици пудра захар. Добре, момента наистина да дали е толкова... О, майко мило. Тия бомбони са малко твърди, но самите палачинки са 10 от 10. И са от тия пухкавито. Не знам. Според мен всичко стана перфектно. Елхите, корабийките, тази елха. Дори направихме зелен. Какво означава, че сега ще стана зелен?